Случвало ми се да ми зададат въпрос, добре, как да науча детето си да изразява емоциите си. Едно от нещата, които следваме е назоваването на емоцията. В ежедневието винаги, когато се случва някоя ситуация, която е преживелищна, емоционална, ние назоваваме, например, аз се радвам да те видя, когато майката посрещна на детето си след дългия ден в детската градина. Или когато се случи нещо, което и така да кажем разочароващо, казва, аз се чувствам тъжен, защото нали, така и така в дадената ситуация детето е участвало и е имало някакъв спор. Тоест назоваването на емоциите в ежедневието е един естествен начин да показваме на детето как се случват нещата. Първо хем теоретично, хем подкрепено практически в просто една ежедневна битова ситуация.